Имах 2 глоби за паркиране на обща стойност 150 лева. Това ГТП ще ми излезе златно. До момента сме платили 150 лева и акумулатора ми казаха, че около 120, 270 лева и още 100 лева за прегледа. О, бате, 370 лева. Вземи! Отидоха ми парите за новите гуми. Здравейте, маняци! Днес е един доста интересен ден, през който трябва да преминем заедно. Дойде момента, в който трябва да минаваме ГТП на Голфа. А Голфа не съм го карал от около месец, защото бях хоум офис. Отделно на това бяхме в отпуск, нали, ходихме на море на почивка с жената и така нататък. И сега се чудя дали въобще ще запали този автомобил. Аре, идвайте с мен да видим какво се случва, защото леко ми е напрегнато с това ГТП. Знаете всички какво се случва в момента, колко проблеми има с преминаването на ГТП-тата заради газ анализаторите. И съм адски притеснен. Няма никой, батко! Няма никой! Аре, сега да влиза Октавията в действие. Акумулатора си е тук, бе. Да му подадем ток и да видим докъде ще я докараме. Ей, знаете ли какво се сетих сега? Че вие не сте видяли калника как стана в крайна сметка. И колко разджаса. Ще видите по-нататък в кадрите и в видеото. А сега да палим Октавията и да даваме точец на голфеца. Плюс е с плюс, минус с минус. Добре, има искра, има искра. Ще станат работа. Айде, батко! Добре, пичове, запалихме го, бе. Запалихме го, бе! Сега, понеже не се знае, ще ходим на ГТП, ама с кабели. Отиваш на ГТП-то и се оказва, че колата не пали. Ще стане много приятно. Мисля, че със сигурност тогава няма да минем ГТП. Не знам вие какво мислите. А сега, какво правим от тук нататък? С всичките тези измервания на газ анализатора, смятам да направя следното. Покарвам малко, първо да възбуди акумулатора. Второ, отиваме до бензиностанцията и му сипваме хубав бензин. 100 октана, бате, 100 октана ще му сипаме. И като му сипаме 100 октана, да се надяваме да запали на бензиностанцията първо, защото, нали, като сипваш бензин, трябва да загасиш колата. Караме малко и отиваме на ГТП, да си влезе в температурен режим колата. Влиза в температурен режим и отиваме да минаваме ГТП. А сега да видим как се кара Голфа. Между другото забравих да снимам как му проверявам масълцето. Обаче масълцето за всичките 1500 км, които е изминало откакто е при мене, не го е пипнал. Дръж се, котьол, дръж се. Трябва и да го измиеме. Пичове, май не ви казах, че имам записан час за ГТП в 2 часа. А в момента е 1,5. И трябва да свършим всичко, да мине през бензиностанцията. Защо ми се струва, че отзад ми задържат апаратите? Отзад всичко е сменено. Сменихме буталцата, сменихме накладки, разбира се. Даже един спирачен маркуч сменихме за отзад. Аз обичам като си купя кола и да си я обслужа от всякъде. Най-вече спирачките са ми много важни, между другото. Не знам вие какво мислите по въпроса, но за мен спирачките са едно от основните неща. Спирачки и гуми. Това трябва да има всяка една кола. Сега, в моята кола гумите са и на търлък. Но сега знаете ли какво става? Отивам да взема тати, така или иначе се развозваме. Трябва да се развозваме. Отивам да го взема, защото след малко, след като мина ГТП, надявам се да мина ГТП, отиваме да купуваме джанти. Това ще е следващия епизод, който вие ще гледате. Добре, пичове, вземах тате и както казах, след малко отиваме да купуваме джанти. Но първо трябва да си свършим работата с ГТП-то, така че удрите бутона subscribe, удрите палците, защото съм сигурен, че това, което правим, адски много ви харесва и искате да го споделите с приятел, затова го споделете с приятел. Чакай малко да оправим джамтроника. Обаче пък, като му дадох ток, знаеш как запали? Да, бе. Завърте малко да подкачи пресен бензин в карбуратора, ама запали. Карбуратора като не е мало. Да. Ние едно време в училище, знаеш как палехме? Сипвахме направо пресен бензин в карбуратора. И като ни виде даскала, вика: олигофрени, ще се запалиме, бе! Това ако върне през карбуратора, верно ще се запалиме. Знаеш какъв пламък хвърля? Не съм виждал. Надявам се и да не виждам. Спираме на 4-та колонка и насипваме 100-тачка. 100 лева, 100 октана? Да, 100 лева. 100 лева. Ти лут ли си? 100 лева. То бензин за 100 лева ще изветрее в този резервоар.
Тя не харчи. Заредихме. Сега ще запалиме. Чат мак, батко. Мани, ти знаеш колко е това, бе? Стотак. 3 лева. Лошо ми е. 10 литра, 30 лева, 4 стинки. Лошо ми стана направо. Значи, пичуе, захождаме към ГТП-то. Решихме, че нямаме да миеме колата, защото нямаме време. Имаме 10 минути. Покарахме я. Стискайте палци, че всичко ще бъде наред и ще покаже добри данни. Аз сега отивам към ГТП-то, за да говоря с пичовете, дали ще ни дадат да снимаме. Ой, чакай бе, ние сме за ГТП-то. Как ще минем от 2 часа само да питам, като има 6 коли преди мен? Преди нас има 4 коли. Уж имам час за 2 часа, пък има 4 коли, не знам. Мислех си, че ще е някакво по-спокойно. Може би да някой да е дошъл без час. Чакайте да ходя да говоря с хората, да видим дали ще ни дадат да снимаме вътре. Така, пичове, положението не е добро. Първо, не ми даваха да снимам вътре на ГТП-то. Второ, не мина ГТП. Обаче причината този път не е, защото изгорели газове и тъпоти газ-анализатори, а ми излезаха някакви задължения по колата, което малко ме притеснява, защото имам глоби за паркиране по община. Той от ГТП каза, че не може да са това били данъци, ама данъците съм сигурен, че са покрити. За вас това видео ще продължи сега. Така, пичове. Нов ден, нова събота, а сега отиваме да купиме акумулатор на Голфа и да видим какви са тия задължения, за да може да минем ГТП. Установихме, че акумулатора на Голфа не държи ток. Като му подадох с кабелите, задържа тока за някакво време, обаче в последствие, след като му сложих новите джанти и така нататък, опитах се да го запаля и да го преместа на по-хубаво паркомясто, обаче Голфа не запали. Мерихме го, зарежда си нормално, просто не държи тока. Затова поръчваме нов акумулатор. Добре, маняци, значи поръчахме някакъв български акумулатор и ще дойде с колата към 2,5, т.е. после ще го видим какъв е. А сега отиваме да видим за задълженията, какво се случва. Пичове, значи една добра и една лоша новина. Имах 2 глоби за паркиране на обща стойност 150 лева. Това ГТП ще ми излезе златно. До момента сме платили 150 лева и акумулатора ми казаха, че около 120. После ще ви го покажа като го взема. Някакъв български акумулатор. Аз харесвам българското и подкрепям българските производители, затова поръчах български акумулатор. Да, общо какво става? 150 и 120, 270 лева. 270 лева и още 100 лева за прегледа. Бате, 370 лева. Вземи! Отидоха ми парите за новите гуми. Значи акумулаторчето, което взех, е ето това. Някакъв ZXZ или ZZ, не знам как се казва точно, Максима. 450 ампера стартов ток. И това е. Готово. Тук обаче сега може да назре един малък проблем. Ръчната сме я забравили дръпната. И да се надяваме, че няма да имаме проблем и ще можем да пуснем ръчната и да тръгнем. Защото ако не тръгнем, няма ГТП, бате, няма. И така, момчета, часът на истината. Всичко е точно, бате, това е Golf 2, няма как да ми е заяла ръчната. Не решение на суров бензин, как обичам. Дай му! И така, пичове, ден пореден, в който отиваме да се оправяме с ГТП-то, да се надяваме, че този път всичко ще бъде наред и няма да имаме проблеми. За целта обаче трябва да покараме малко колата, да влезе в температурен режим и тогава отиваме да видим какво става на газ-анализатора. Между другото, много благодаря за всички коментари, които ми написахте в последното видео за това, че не мина ГТП, но си купих джанти. Всички коментари са изключително полезни за мене и отново ви казвам благодаря, за което, защото имаше интересни коментари относно размера на джантите, фланци, етата и така нататък. Също така имаше и няколко интересни коментара за това, че мога да си сложа метилов алкохол в резервоара и така да подобря данните за газ-анализатора. Не си мислете, че не чета коментарите, чета всеки
всеки един коментар съм изчел това, което сте написали отдолу под предишното видео. Така че продължайте да коментирате, защото по този начин ми помагате. Също може да се абонирате за канала. Вече имаме и членство. Който има желание, може да стане член на канала. Как? Като цъкне бутон, мисля, че се казва Join, т.е. присъедини се, и месечното членство е 1 левче или 2 лева. Не съм сигурен, нещо е такова, лев 2 са ми дали като опция YouTube и по този начин ще ме подкрепите. Пичове, сетих се, че вие не сте виждали калника. След като автомобила вече беше измит и вие видяхте калника, напишете долу в коментарите какво мислите по въпроса, защото този калник, оле мале, този калник стана брутален. Лично на мен адски много ми харесва. Искам да чуя и вашето мнение по въпроса. Какво мислите за ръждивеца? Сега по калника има още работа, нали? Не си мислете, че всичко е приключило там, защото сега тепърва трябва да се пръсне с лак, тъй като това покритие трябва да бъде защитено по някакъв начин, иначе в противен случай може да продължи да си ръждясва. Тоест трябва да го запечатиме. Аз започвам адски много да се притеснявам, защото ако не ми пуснат количката да мине ГТП, ще ми стане много тъжно, бате. И ще се чудя какво да я правя. Миналия път не ми даваха да снимам, този път ще ви държа в течение какво се случва. Защото вече наистина трябва да започнем прегледа. Пичове, колата влезе на ГТП и сега нещо я обикалят. Не знам какво се случва. Мисля, че документално всичко е наред, така че трябва просто да започнем прегледа. Аз докато си чакам тук, се сетих, че мога да ви подканя да ме последвате в Instagram, в Facebook и във всички социални мрежи. Разбира се, имам и TikTok. Прегледа върви с пълни сили. В момента му гледат окачването. Там няма какво да кажа, защото аз пределно ясно си знам, че окачването на този Golf е сменено цялото. Единствено не съм сменил амортисьорите, ама то с идеята, че може би ще отиде на цял сет. Регулируемо окачване в скоро време. Гъс анализатора е вече в въздуха. Аз се правя, че не снимам. Защото не ми дават да снимам. И двамата са застанали на буквата Ф. Гледат компа. Надявам се всичко да е наред. Започнах да се пота вече. Ама за сега ми изглежда, че ще минаваме. Проверяват коланите. Добре, вече сме на спирачки. Няма какво ми кажат за спирачките, вата. Всичко е сменено. Дискове, накладки, отзад барабана. Буталце ляво, дясно. Абсолютно всичко. Няма какво да стане, брат. Няма какво да стане. Няма какво да стане. Изкараха от валовете. Сега чакаме присъдата. Чакам да ме викнат. Хайде, маняци! Минахме ГТП-то! Минахме ГТП-то! Пичовете много се изкефиха на голфа, между другото. Сега под секрет да ви кажа, че този път бяха други двама на самия пункт и нямаше абсолютно никакви проблеми. Нито са го обикаляли. Мисля, обикаляха сигурно нормалното обикаляне, нали, да му вземат, да му проверят колани и така нататък. Разгледаха го много обстойно. И си поговорихме малко, единия пич много му се изкефи, вика, вате, колата ти е топ, със здраве да си я караш без аварийни километри, пожелавам ми всичко да ми е наред. Те казаха, че всичко ми е в нормите, викат, ти си еко категория 1, няма какво да стане с този карбуратор, така че пичове, въобще не се притеснявайте, отивайте на ГТП. Минах! Айде, голфчето пак си влиза в сила, ежедневно ще се шофира и ще си правим кеф много яко. Много яко! Направо не мога повярвам, намерих си место пред входа, пичове. Забрал съм какво да караш без хидравлика, Най-накрая минахме ГТП, което значи, че колата ще си се кара ежедневно отново, след около 2 седмици прекъсване. Направо мазен топ.
От тук нататък какво следва за вас и за голфчето, защото голфчето има още доста да се прави. Купил съм му ново радиаторче за парното. Не мога да го изкарам повече. И следващия епизод, да се надяваме в следващия епизод да сменяваме радиаторчето на парното. Защото зимата не трябва детето да се вози с одяло в колата, нали? Мене ми е лесно, слагам си шапката якито и си карам, даже на свалени джамове. Обаче детето, като го возиме на градина, какво трябва? Да има парно. А знаете, че на голф двойката, когато има парно, направо ти изсъхват роговиците, бате. Затова ние ще се постараем да оправим парното и колата да си се кара с пълен кеф. Също така, имаме проблеми с осветлението на километража, трябва да се погледне и това. Имаме проблеми с осветлението на управлението на парното и това трябва да се погледне. Общо взето, има си работа за цял епизод. Затова абонирайте се за канала, харесайте това видео, споделете го с приятел, защото от тук нататък предстоят само яки неща. Благодаря ви за подкрепата, пичове! Let's go.